Днеска на приятелката ми майката има рожден ден и направихме ето и тук има мой клуб. Това. Александра, дай дървото. Приемвали. И после ще питаме, когато го даваме, ще питаме кое на кое. Да. И да. Да. Ето такова картонче ми снимай. Ето такова картонче на хора ни трябва, за да направим сърце. Как ли да направим сърце? Много трудно. Снимай сега. Изчакай. За нея е трудно. Ето, сега ще ви покажа как трябва да се получат. Ето така трябва да се получат. Ето как трябва да направиш сърце. Просто режеш половина на сърце. Ето пак сърцеце. Хоп, правиш едно такова големичко. Да не е малко, нали, не да пише. И ето такова се получава. Той път малко по-драматично го направихме. Ето това е по-красиво, отколкото това на мен деца получи пак. Но тя Александра много красиво направи. Смисъл, не знам много Ето аз как го направих едното. Тя буквално направи това, което не може да са такова. Аз съм такова. Сега тук имаме маркерчета, които направихме, които не ще видя. Да, защото са мои. Са по-мои. Аз не знам моите къде са. В куфара са. Мишката го съсипа. Къде съм го съсипала мотивала? Мишка трябва да направи червени. Това е последното. Ето, слагам такова, ето така. Слагам така, да не се вижда какво се крие. Да, но после трябва да покажем крайния резултат. Нали? И последващата част втора. И чао!